finally became a public health worker, it's time for it. Уважаеми колеги, вероятно ви трябва да се извиня, че моят текст ще наруши високия академичен канал, който работа на колегите на тук. Ние сте на по-емоционално и есеистично подчерпи това на това част. Да наруши високия стил, академичния стил на нашите срещи. За честен гръст е писано много. Това не прави обръщането към поемата по-лесно, напротив. На това е почти непоносима отговорност всеки, който дръзва да го направи отново. Връщането към нея, според мен, е и продуктивно, и провокативно. Защото от една страна тя променя високия морален смисъл на отказа като интелектуална позиция. А от друга припомня цената на отстояването на свободния избор в едно несвободно време. Тази поема е съдба. Белязано от мълчание, от болкото разпадащите се смисли, от отказа да правиш компромиси и от усещането за самотността като екстенциален избор. Така тя осъществява своята мисия да оспорва всяка форма на власт в изкуството и всички манипулативни игри в живота. В началото на един нов век е разпънат между обречени иллюзии и горчиви спомени, в който ползата е по-значима от позицията. Честен кръст се оказва не просто част от творческата история на поета. Негово преволяно лично разпятие. Поетът и до сега е еталон за опазване на човешкото достоинство, мерило за отговорността на интелигента. Борис Христов, един от мнозината рицари на словото, останали необременени и непроменени от приноритета на време. Той вярва, че поезията е избор, в който измеренията на личното като морални убеждения са по-властни с изкушените на славата, дисциплинарните принуди, идеологията и политиката. Той не се крие за подобни алегории, енигматични фрази и модерни клишета. Поетът не иска митологично да властва на света, като категоризира в абсолютни истини на променливи форми. За него поезията е изповед и откровение. Тя е универсален език, който не се определя от еднаквите думи, а от родното светоусещане. Тя е говорене между посветени, което предполага не просто общуване, а проникване в света на другия. Всеки стих от поемата свенливо или дръзко, печално или уморено оптимистично ни допуска в своя свят. А той е уникален и неповторим и в същото време толкова близък и познат. От него четем своите незададени въпроси и получаваме неочаквани отговори. Откриваме властните си страхове, опитваме се с паметта на словото да обезмислим забравата и досмислим своето битие обременено от тежестта на ежедневните ни грехове и грижи. Във водовъртежа на времето безвремие, обрамчено от отделната болка на предателствата, от изсъхналия смисъл на думите, от опоручената святост на поетичния храм, което прави безмилостна дисекция на човека, обречен на несвобода, самота, съмнение, безверие. Човека, който поставя граница между спомена и бъдещето. Преграчвайки я, той открива бездна, но без страх тръгва към края. Това е тежък, но и помислен личностен избор, който предполага отказ от ценностни и екстенциални привързаности. Преходът между темпоралните измерения е сливане между разпадналата си монолитност на бъдещето, все по-натрапливите архетипи на миналото и несподелимата самота на настоящето. Концентрирани пространствата на своите размисли, загледан във филмовата лента на очакваното, стъписан от вдъхващите се предчувствия, поетът се усъмнява в смисъла на самия промисъл, изговорените думи, написаните стихове, случващата се слава и не случилата се смърт. И затова той избира своята посока. Но аз потеглих вече и към миналото бягам. Неговите преживявания са метафоризирана картина на човешкия живот, в който реалното и фикционалното се срещат спомена от други животи, на друганите познания и мъдрост на носили болка и на тези преди нас. Защото с което ние се връщаме назад, но не на сила, за да разчетем добре това, което между редовете са казали отдавна преди нас големите поети. Той уверено маркира своя път. Назад ще се развива.
Това е пътуване към детството, към първичния свят на природата, към гармоничното, естественото живеене преди поезията. И ще се хвърля лудо на живота по вълните. Това, което някой да измисля, да изпитам. Но ритуалният отказ от поезията всъщност е сакрализиран. Защото тя подрежда невъзможната иначе мозайка от разпилените парченца на купнежите митологени. Тя е суетата и славата тук и сега, но и знак във вечността. В нея се събира абсурдното единство между добро и зло, между красиво и грозно. Тя помирява любовта и смъртта, преди те да се размият в метафоричните контури на нищо. Защото поетът е една оголена, отвишна рана. Поезията е страдание и вик сред океана. Поезията на Борис Христов, дори да се дистанцира от това, очертава духовното пространство и интелигент от 21 век. Той е сложна, многолика реалност населена с малки чудеса и тривиални събития. Той е едно фрагментарно битие, в което монолитната подреденост е старомодна мечта. Освободената асоциативност, побиращата образност, интелектуалната рефлексия универсализират неговите послания. А те погубват иллюзиите за различност, обозначават нищожността на славата и мощта на забравата. Всеки творец има мисия да бъде спасител, но съзнал, че не може да се дистанцира отделнищ от и баналното, обсебено чувство за вина, той укрепва самодостатъчната затвореност на своя свят. Кръстопътно положен между проклятието и благослова, самотен в тълпата от неразбиращи го хора, поетът прекрачва линията между живота и смъртта, за да възвърне смисъла на словото и да преоткрие хармония. Но и след това не настъпва нито покой, нито катарзис за духа. Защото всеки избор е труден отказ от миналото, но обричане на още един сблъсък между човешката уязвимост и студеното безразличие на света и нова провокация. Прецени, ще гариш ли или ще биеш? Това скъстено от емоции пространство каскадно се натрупва на позиция от различен порядък. Библейски, битови, митологични, сюрреалистични, различни, тривиални. Избрал кръстопътността като разповядване и обричане, последователно и съзнателно авторът изгражда своя образ чрез словото. Люшка между крайни състояния, срязък, категоричен жест, той се отказва от привилегированата полза на творец, отрича се от духовната си идентичност. Това е финалното затваряне на поета в абсолютната му субективност. Въпреки направените аналоги между живота и творчество, разплитащите се паралели между автобиографичните и естетическите сюжети, той очертава новите, полагащи знаци по своя път. По него водещи са свободата да избираш, без да се подчиняваш, волята да устояваш своя избор и невъзможността да споделиш самотата. Съзнателно прекрачвайки от публичното пространство в нейния затворен свят, което ти изгражда своята нова самоличност. За него тя не е полезна на реалност, а обвиняваща възможност да се чувстваш уютно с себе си. Самотата е възможност за самоуправяване, шанс за разбиране на хората и нещата без ненужни думи и фалшиви жестове. Тя провокира следване зад очевидната видимост, защото изостри интелектуалния скепсис, без да ограничава въображението. Самотата е у нас и сакрална искреност, която те прави свободно. Защото истинският живот всъщност е запечатан в самотата на спомена. Без спомена живота остава невъзможна празнина. Това е пътуване в подвижните пясъци на времето, в което тленният човек осъзнал своето язвим, края на космоса. Отгърнал завесата на тази ирационална грубост, която в ужас надниква хаоса на собствената си душа. Това е абсолютната обхватност на творческото съзнание, че отричащият и отричаното се сливат. Въпреки отказа, той е обречен на словото, така както животът на смъртта. Животът е иллюзорният миг на щастие, запечатан спомена, но той е картина, разпадаща се от
своята баналност и унищожавана от непреодолимо отчуждение. Добре, че е смъртта. Последната човешка кара, както произкрива. Очевидно за него тя не е нито фатален край, нито приказно освобождаване на окования човешки дух. Иронията му окутена, отмирена почет към тази съвластваща сила, която рисува живота като борба, измамно красива, примамлива, жестока и неповторима. Експлицитно отговорена или имплицитно отношена смъртта ни дебне в поемата «Честен кръст». Живота, дори без да желая поред, поета гори вечно и търси слава. Но само смъртта подарява с безсмъртие. Не е за моите зъби ореха да бъде гений. Щом не дойде смъртта, за мен да се ушени. Щом не можах до днес да изкува от думи кръста, на който да се възкреча и да възкръсне. Но според мен изминалото време и настоящия ден оповергават този стих. Щом личността на Борис Христов и неговата поезия са ни събрали, за да се замислим, да преживеем катарзис чрез словото, а може би и да се покаем, че не сме били достатъчно силни, за да направим своя избор и да се откажем на време.